случи. Ние там го прележим тази кола. Ние пеше идваме той момчето с колелото. Голяма обаче, сила кола. Ние отгоре го виждаме, то караше някъде към 60-70. А, той пресича и тук имаше един автобус. И той силно караше. И момчето дойде до тук, то изведнъж. Като го прасал един път с колелото и два пъти отгоре, е така, като парашют го свърли. Да бъде смърт! Смърт! Сега, господине, мога би моля, ние видяхме случай, че удари тази кола с силно положение. Виски да и го удари на бялото. Случайно става. Беше антикоти. Беше? Антикоти. Антикоти. Живе, мани момко. Здравейте, дайте само да се обърне малко насам, ето къде елате. Където пускате. Чакай да се скрие бутилка. Какво пиете вие? Водка, естествено. Реанимиран. Реанимирате. Лъкнахте ми на спирт. Еми, естествено, кой искаш да въхна? Да въхна роза вода. Аз съм много добре, момче. И това, аз много харесвам. Тази елка много ми е харесва и много е хубав, много е красивен. Да не малко кривичка. А малко му изглежда... Момент да ми така, капагар! Малко му излиза криво. Не е добре правилно на елката. Елката? Елката. Защо не е сложена добре правилно? Еми, защото някакво... Няма украшение. Ами тя нали естествено? Не естествено. Естествено? Пич, какво мислиш, дълката? Няма нещо, такива жълти работи. Украшение няма. Жълти, такива да светат. Отгоре малко криво е. Криво? Такава клати са малко. Клати се, да. Грани не го направят правилно. Той го взема, антиконти го направил. Видиш ли? То би трябваше да бъде правилно нагоре. А сега не е правилно. Сега не е правилно. Това не го хресвам, това алка. От вятъра може да шави. Елха. Моля се, Митко, дай да го правим на друго елха. По-главно красиш ще да сложим, Митко, мога говориш.